на пазара в Борово, до спирката тролей 9, точно се намира това магазинче за цветя, букети, сексики. Сега ще ви покажа. Имат и малки, сладки картички. Турбички за опаковане на подаръци. Чашки, лъжички, чинейки. Такива декоративни елементи, с които може да си украсите вашия любим дом. Заповядайте тук и ще намерите това разнообразие от букети, цветя, сексийки, които ви трябват.